От тая ли врата да влезна, бе, бе? О, пустиняци. Точно те тука тешешкanje, слушате ли ма внимателно? Тия пустиняци от Мездра работят по неква много убава рекия. Пали тия пустиняци от Мездра, бе, баце? Колко градуса? Колко градуса е тая рекия, ме интересува, некой знае ли? Правил ли са на мотика с нея, направо да са е прекинал? 74 градуса, баце. Ей, нере, свръли от нашата. Абе, пустиняци, вие сте откраднали на Мездранете рекията. Абе, изтесяк, те пробвай, моти ареса, бил петите да знаеш. Само от Грозге върви със сръбско. Баце, пешо, гошо, баце, гошо. Това, разби системата, баце, направо ни прекина. Нека ти е микрофоня, бе, Джорджано. Баце, гошо, микрофоня ти не е пущен. Тракай доле, некъде трябва да имаш картинки на микрофоня. То да не е ловен от гората, бе. Здрасте. Сега се чуеш, ама са не видиш. То, не мога да се оправи. Сака, че прикам с майки ми и баща ми по скайпа, баце. Оп, жик-так. Баш. Това е. Прибиване. И аз съм бацеви Гошо. Гошо. По? Здрасте, бе, врачански пустиняци. Видя, че сте провали от Мездренската рекия. Макия, некой та излъгал. Ако я беме провали, ще еме да сме се накърпиле. За чих си ни се обадил, ми кажи. Вашата рекия е при нас, етеяте, 74 градуса правак. Сакаш да ми седнеш на дедовия? Мислите, че сте я взимали всичката? Пустиняк без рекия не остава, ей. Затова си отидох на Ребарково и с дрътя свариеме та рекия 78 градуса. Бах, то, колко много рекия, баце. Да си не мислите, че ще е сал това. Мигър, това е сал първия казан. Те първа почваме. Сеги, ми са манете от уя, оти след малко пущаме Миле Китич и вие ми не треате. Чекай, умреяк, оттек да го запра това сега. Какво трябва натисна, бе? Кой ми го показа то скайп ми си не седа мирно и да си питам дедовия?